Здравейте, хора! Днеска ще ви покажа в... Чакайте, знаеш какво? Сега. Здравейте, хора! Днеска ще ви покажа в Filmcraft как да се направите магазин, защото някой може да не знае. После викат как се прави магазин, кажи ми хайде и така. И затова днеска ще ви покажа. Значи, може се учете на лап Survival. Така, ето. После тичате тук направо, защото аз там съм направо, ако искате. Вижте. Това ми от магазина преди имах 1 лев, сега имам 1 лев 20 стотинки. И сега ще ви покажа как да си направите. Значи, ето това е моето. Като стигнете до това блокче, вече може да слагате блока. Виж. Тук сложим, тук мога да. Тук мога да. И къде мога? Аха, да е тук. Добре. Така. И ето, слагате си един чест тук, едно дърво тук и на табелката си пишете името и колко искате да продавате нещо, после сумата и какво. И така се прави. Много е лесно. Не знам как хората не знаят как се прави магазин. В Minecraft BG Play сервера съм го направил, може той да не се е качил. И така, много просто, много лесно. Просто не знам. Много си е лесно. Не знам защо някои не могат да го разберат. Аз направо ще направя епизод. Не. Ще си направя отделно епизодче. Сега само това да ви покажа, защото някои не знаят, че искат да разберат. Ето, това е. Това. И това не е мое. Аз си имам много надалеч ход. Просто като съм си направил. И така. Чао.